Тя не беше казала първоначално, така че се включва в крачка. Още някой, ако му е дошла музата, да дава знак, моля. Здравейте, и айде някой след мен да има още, защото... Моето стихотворение се казва Есен, току-що го написах. На вратата подшука и връбчето подскочи. До клона капчука нещо в мен заклокочи. Като малка рекичка път от теб си направи и сплъзна се с ричка към сърцата корави. Уж се казваше Цвят, а като нота засвири. И по целия свят и до днес тя не спира. Много кратко се пише, есен само и казват, с поезия диша и отново разказва за красивия час, който все ще сме същите. Ще следим за клас как се сипе над къщите, как ни носи любов и ни пита кои сме. Препрочитаме Йов и живеем, нали сме?